Аз танцувам, танцувам, танцувам. Обаче, когато аз ти подам ръка, дай ми ръка. Така. И когато се заловиме за ръка, ето тая енергия става сила. Двойна. Mm-hmm. Затова не случайно българите обичаме да казваме, съединението прави силата. Силата. Да, точно това е. Да. И това ни обединило като народ да се запазиме. Аз опитвам да го съхраня това, което ни е завещано от прадедите. И казвайки за тази енергия, като се хванеме за ръце, танца на българин, това е хорото. И затова се казва хоро, нали? С много хора, да има хора. И много хора, хора, да се играе, да се забавлява, да се пеят танци, да има емоция. Вече искам да играя. Заповядай! Добре. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, восем. Раз, два, три. Шест, айде, раз, два, три. Сега, по-бистро. Раз, два, три, четири, пет, шест. Раз, два, три, четири, пет, шест. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем. Раз, два, три, четири. Здравейте, това е предаването Гласът на българите. А току-що видяхте стъпките на... Чичово. Хоро. Чудесно, аз го научих бързо, но по принцип българските хора се учат бавно, защото са... Бавно, за да ги научим да ги танцуваме след това бързо. Хубавите неща стават бавно. Първо учиме бавно и след това, за да може да ги танцуваме бързо. И за да може за цял живот да останат сърцата, нали, на тези, които играят. Да. Това е Николай Енчев, хореограф, който 30 години играе български хора в България, но близките 4 години ще учи деца и възрастни на българска хореография. Да, в Одеса. И не само, и в областта. Да. И за това какво мисли и знае той за българския танц е нашата история днес. И тя започва точно сега. Сега. До преди 2 месеца бях в София, живота ми беше в София. Но по интересно предложение на академик Петров, който в България ме покани на един конкурс в Министерството на образованието и науката, да участвам да се ява за преподавател в Одеса по български народни танци. Първият ми танц беше в детската градина, не го помня, но помня първата ми изява в театър София, когато бях на 7 години и понеже бях най-мъничък на 7 години, сладък, бях солист на един танц, играех ръченица отпред с едно момиче и просто явно някаква харизма имало от тялото ми, някакъв живец излезнал, 7 годишен, най-малкия на сцената отпред да играе ръченица и цялата публика беше с огромни аплодисменти и оттам съм се заразил в танцовото изкуство. Години наред учих, завърших хореографското училище, вече национално училище за танцово изкуство, Академията за музикално и танцово изкуство в град Пловдив съм завършил, танцувах в ансамбъл България 4 години, 13 години в ансамбъл Филип Кутев танцувам.
основател съм на моя формация, музикално-танцова формация България. Там имаме проекти, с които, нали, показваме богатството на българския танцов фолклор. Имам и школа за любители, в която школа за любители се казва МАКАМ, защото МАКАМ е много дълбока дума, която има арабски происход и означава стил. Аз много държа на стила. Именно от това, че когато засвири чичово хоро, да изиграеме чичово хоро. Когато засвири родопска гайда, да танцуваме родопско хоро. Когато засвири духова музика някое северняшко хоро от Северна България, аз набързо нахвърлях няколко региона на България, но малката ни България, 111 000 квадратни километра, там имаме 7 региона, в които 7 региона се пее, танцува по съвсем различен начин. По различен начин говорят, по различен начин живеят. Едните са в планината, другите са в равнината. И по различен начин се обличат. По различен начин живеят. Имат различни виждания за света, за всичко това, което им се случва в живота. Ясно е, че всяко едно поколение иска да е по-интересно, да е по-различно, да направи някакви опити. Да, има възможност където да се правят опити, има ансамбли, има формации, които обработват фолклора, правят сценични танци, но аз създадах школата с чистото съзнание и обич към българския изворен фолклорен танц. Това е хорото. Когато хората в почивния си ден излизат на мегдана на селското хорище да се забавляват, хващат се ръка за ръка, независимо кой какво е, с какво се занимава. Един е ковач, другия е орач, третия е копач, четвъртия е... Най-различни, най-разнородни професии имаме, хората и интереси. Но хорото ни сбира, хорото ни събира, хорото ни дава положителна енергия. Всички казват, че българската йога, това е българския народен танц. Нещото, чрез което се освобождаваме от стрес, от напрежение, тонизираме се и същевременно се получава няколко ефекта. Запазваме българското, запазваме фигурите си, съхраняваме българската култура чрез българския народен танц. Ой, баня, ой, баня! Хей! Раз, два, три, четири, пет, шест. Раз, два, три, четири, пет, шест. Раз, два. Когато не танцувам, се чувствам не себе си, чувствам се аз, когато танцувам. За тия два месеца чувствам се чудесно, интересно, опознавам, запознавам, разузнавам и страхотно е. Ще си играме и сега? Чичовото играме с теб. Раз, два, три, четири, пет, шест. Крака, джека, крака, джека. Е, бре! Опа! Аз работя в 31-во училище в Одеса с директор Олга Иванова Костурова. Тя ми повери отговорната задача да
покажа на малките дечица от първи до четвърти клас богатството на българския народен танц, което те в една такава деликатна възраст, в която вече почват да стават по-самостоятелни, да се учат, да пишат, да четат. Вече аз се опитвам да им покажа красотата на танца, като координация, като емоция, като вълнение, като ритмика. Защото, както казах, българските танци, това са осмото чудо на този свят. И ние сме богонадарени. Богодарени, богонадарени, благословени. С това, че имаме такъв богат музикален, певчески и танцов фолклор. Имайки го този фолклор, идвайки тук, нелеката задача да ги науча децата да чуват музиката, да координират малките си тела. Ако знаете колко са невинни и колко са сладки и колко са позитивни и гледат така с широки очички. Учител, нали, с голяма радост. Първите няколко срещи бяха странни, нали, езикова бариера, той от България, идва да преподава на нас танци. И имаше един интересен въпрос. Ама защо да ги учиме тия танци? А сега идват с нетърпение. Сега наградата ми е много сладка, когато видиш едни дечица, които не са знаели кое е дясна ръчичка, кое е лява ръчичка. Изведнъж вече да ги видиш, че прохождат в танца. Уникално е. И те самите са благодарни от това, че ти си им се скарал, ти си им направил забележка, ти си им подронил авторитета и си им казал: защо не слушате? Тук е училище. Вие трябва да слушате. Това е рецептата за един ученик. Ти си спокоен човек. Така ли? Емоционален в този смисъл. Ами да, но може би... Млад, енергичен, търся собствения... хореограф. Да, търся баланса си, защото нали трябва... Когато работя съм адски емоционален, но не работя ли, търся спокойствие, търся тишина, да, търся равновесие. И така, затова се занимавам и с йога в свободното си време. Ага. Обожавам музиката, тя е нещото на моя живот. Всъщност аз това, което обичам да казвам, ние по-български казваме: яйцето или кокошката е първо? Ти знаеш ли кое? Не. Музиката. Музиката, добре. Добре, музиката. След музиката е танца. Аз съм просто един проводник на българската култура, като един български будител на българщината. Такъв ли се усещаш? Ами, определено и повече се усещам тук българин даже, защото където и да ме спрат, ме попитат: българ, българ, нали? И така с едно вътрешно интересно чувство на заинтересованост, питайки ме, и те с много емоция говорят за българите. Продължаваме с моята разходка в Одеса. Намираме се в моето любимо място преди и след репетиции. Много обичам да се разхождам в градската градина на Дерибасовска, е главната улица. Напомня ми на централната улица в София, за която си мечтах години наред. Е, вече дай Боже да си остане така пешеходна,
за да може хората да се разхождат и да се наслаждават на приятелства, на запознанства, да се поздравяват и така нататък. Ту-ту! О, класно е! И тук за меня, виж, за меня. По-български. Так, так. А, оп. Сетих се за една мисъл, както казват народа, колкото повече, толкова повече. Колкото повече се застоявам в Одеса, може би толкова повече почва да опознавам и да я харесвам и да я заобичвам. Баща ми е музикант и точно в оркестър съм израснал и обожавам духова музика. Слава Богу, че ни получихме такъв млад, симпатичен човек и с високо равнище на хореографската култура, защото той от Филип Кутев, от най-най, как се казват, ансамбли на България. Надяваме се, че ще получим нова формация на танци, защото той има голям репертуар и младежите, виждам, с голямо желание идват на тези репетиции, значи ще има резултат. Добре, супер. Добре, внимавай. Шест такта правиме абдай. Раптара, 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 рапа. Благодарение на съдбата, днес имаме възможност да се учим и да взимаме уроци у професионален хореограф тук в град Одеса. Фолклорна танцова формация Мигда, надявам се, че ще излезе на ново ниво с този човек, защото Николай Енчев много млад, енергичен и надявам се, че ще стане всичко и ще се опитваме да правим всичко, за да развиваме българските народни танци тук в Одеса и в Украина.